Адресът ни в интернет е www.gospodari.com. Фокус сукваш, бе! W. Шасля ще изпукам. Победявай бай, брадър, 2, че италянчето с хванал чакане. Ох, кога ли ще свърши? Бай, брадър, 2 вижда всичко. Ще гледаш, що ще изплющя. Хилоу, бай, брадър, 2. Говори, бай, брадър, 2. Ало, съквартиранчичи. Ди Каприо да се яви веднага в изповедалнята. Не беше Ди Каприо. Дел Пиеро? Да Винчи. Абе, как ти беше името, Лунгур? Леонардо. Вярно. Чуй се, ако ще кажа Леонардо, италиански гларус. Нали знаеш, че ние с тебе сме градски, марабаградски. Buonasera, бай, фрателю Дуе. От коя град Италия си ти? Няма Италия, бе, Лунгур. Стига с тази Италия. Тука от Бургаса знаем и с тебе. На главната на Богориджи съм те засичал. Даже в пицарията ти съм идвал. Сервира ми една пица като подметка. Пача, не знам кой имаше в нея, и до днеска, като се сетя за нея, получавам киселини. Значи да види, ако е била 4 стаджони, вътре имало шункони, габони, краставичони и каскавалло. Ако била 4 формаджи, значи е била с сино сирене, с напушено сирене. Ей, май ти си се напушил, бе, Рафаело. Но, Рафаело. Леонардо. Ясно, бе, пача. Помня, да мислиш съм толкова спрос. Помня, че беше нещо от костенюрки нинджа. Ся, Леопардо, дай да видим какво ще правим с тази Радомира. Но, Леопардо, аз Леонардо. Аз, бай, фрателю Дуе, нищо не искам да правя с нея. Ниенте. Абе, ей, какавидо, искаш, не искаш, шаплющи ти казвам. И не само с бебито, ами и с трумелито. Бай, брадър, 2 иска да заформичи и на италианска тройка. Скуза, ма какво е то с италианска тройка? Такива тройки няма. Има шведски, има руски тройки. Абе, ей, чукундур. Италианската тройка е доста по-сложна. Малко мязена пица калцони, ако ме разбираш на къде пия. Разбираш ли ма? Ферштен. Ся, ти като си по средата, румели най-отдолу, а бебито възатиска отгоре. Разбрали, бе? Усети ли, ма? Мама мия, порка мизерия, мама, не, мама мия. Мама, тати, tu е положението. Като ни ти отърва по Перловската и айде у Венеция. Нали знаеш пътя? Енюво, Ченюво, Караперлин, Рим. Отясно Венецията. Бай, фрателю Дуе, скуза, ама той е мулто дебел, този Радомира, мулто дебел. А тя, и то мулто дебела ще стане. Защото част от свръхсекретната ти задача, да ни кажа направо тайна мисия, е да хрантутиш всеки ден Радомира с спагети, пици, лазани и всякакви други капричози. Щото съм установил, че любовта на Радомира минава през стомаха и шкимбята. Шкимбя не разбира, но като минава през стомаха любовта на Радомира, къде отива? Абе, аз мога ти обясня, ама много ще загробя разговора. Иска да каже, бай, фрателю Дуе, то стромеле, тя също тя не мулто дебела, объркал се, чакай, бай, фрателю Дуе, не мултисимпатична, но мултисимпатико. И на мене, той да си остане между нас. Слушай сега, Микеланджело, Рафаело, един последен съвет, като на градски ти го казвам. Как се казва? Внимавай, като правите калцоните. Да не спукаш силиконите на румелито, защото ще сляза и ще ви го накалцоня на всичките. На тебе най-много. Ако ме усещаш, на къде бия. Усеща. Ама, бай, фрателю Дуе, сега ли? Не, по Коледа. Много ясно, че сега, бе, дебил. Пайса, отвързвам ги. Бай, фрателю, скута, порка мизерия, порка. Мулто дебело, Радомира. Rumela, vai, silicone, tocca silicone, vai fratello, ne silicone, vai fratello, scusa, tocca silicone, Rumela, ma ti aplascone zizzone, Radomiro, vai fratello, scusa, mamma mia, che respiri, nuovo, figa sta zizzone, respiri guavone, su silicone,
Italia! Marchi bombone! No, buliclavone! Ciao, ciao, porca miseria! Hello, my brother 2.